Трябва да си стабилен и да не допускаш да развалят доброто ти настроение с негативно и отрицателно. Защото когато се срещнат двама човека, винаги единият надделява на другия и това трябва да си ти. Не трябва да допускаш хората, които са сърдити, отрицателни, негативни, да ти влияят и да променят твоето добро отношение. Това е тест за издръжливост и за характер. Трябва да си стабилен, устойчив и да бъдеш на мястото си. Трябва да останеш в твоята кама и да следваш твоя път. И да не влизаш в филмите на хората, които са сърдити по една или друга причина. Допреди минута ти си бил позитивен и усмихнат и весел човек. И идва някой, казва ти две думи и ти променя настроението. Не, това не трябва да се случва. Трябва да бъдеш ти. Трябва да запазиш себе си. Когато си позитивен и в настроение, ти трябва да продължиш да бъдеш така. И да не допускаш някой, като ти каже една дума и да ти променя настроението, да променя деня ти и да променя плановете ти. Трябва да останеш на мястото си. Трябва да бъдеш уверен в това, което правиш и да знаеш, че всеки е такъв по една или друга причина. Щом си позитивен, това е защото ти го искаш, ти го правиш и ти го можеш. А когато човекът срещу теб е негативен, отрицателен, той го е допуснал, той е станал такъв, поддал се е, бил е слаб, но не трябва да те въвлича и теб в тази ситуация. Трябва да бъдеш себе си. Трябва да запазиш основите. Трябва да си устойчив в това, което правиш. И когато си щастлив, ти трябва да останеш щастлив, независимо какво се случва. Понякога не става от първия път. Изисква се време, изисква се усилие, тренировки. Трябва практика. Но тези тестове, в които изпадаме, тези моменти с хора, които са негативни и отрицателни, ни показват докъде сме стигнали и какво можем да подобрим в себе си. Ако се получава, окей, продължи да го правиш, това е добра практика и си в правилния път. Но ако не се получава и някой ти въздейства, значи има какво да подобриш в себе си. Помисли за това и бъди себе си. Не допускай да ти влияят, независимо дали са роднини, приятели, братя, сестри, деца или жена. Бъди себе си, независимо какво става и кой в какво настроение се намира, ти трябва да бъдеш на мястото си. Не трябва да имаш поклащане, не трябва да имаш разколебаване. Ти си това, което си. И не трябва да допускаш някой по-слаб в психическо отношение, в подредба на мислите, човек, който е допуснал да бъде разстроен, да бъде негативен, не трябва да допускаш да ти влияе, защото той може да е слаб в подредбата на мислите, но е силен в присъствието и владеенето на ситуацията. Ако го допуснеш, има какво да подобриш в себе си, както ти казах преди малко. Бъди себе си, бъди позитивен, бъди усмихнат и давай добрия пример. Как може да стане и как ти го правиш. И когато си такъв, хората ще те последват.